Здравейте, приятели! Ние сме от Pro Gaming TV, един много сформиран геймплей отбор и тук с мен е един от членовете на геймплей, на Pro Gameplay. И както виждате, това е един... пише. И както виждате, това е един много сформиран сървър, в който ще правим геймплей и ако искате да участвате, набираме членове. Но до определен брой, смисъл няма да наберем 100 човека и не знам, до някакъв определен брой, примерно до 20-25 човека, някъде там. И мисля да качваме в YouTube, VBOX. Това нали, ще се реши в последствие. Мисля да направя и други поредици, освен на Minecraft Survival, но и това също ще реша в последствие. И по-друго да ви кажа, не знам и смятам да започна с оцеляването, няма друго главно, което искам да ви кажа. И... да. Сега, първоначално, както знаете, във всяко оцеляване трябва да се събере дърво, а с кое горе като много е. Да, първоначално трябва да се събере дърво. Много е ясно. Надявам се това оцеляване да ви хареса. Ще се стараем да е колкото се може по-забавно и да не е скучно, главно след. Давай ти дам вълна за него. Вълна? Давай! Кога се направи мече? Ей ти още едно, са само две. Давай. За тебе другата вълна. Давай, чай, че се справя. Тако сдай с кремяка е, че на плана чудовища. Ела тук, трябва 10. Аз имах крафтинг. Аз направих един, ти ще го поставя така. Туря го и давай да справим него. Аз ще направя тако с брадва. И ще направя след и легло. И да, главното, което ще гледаме да се развиваме бързо, да не банем много през епизодите, защото няма да е интересно. Да фък! Да, както виждате тук, бием много зомби. И... мислям да има менджер мод на... фак. Трябва ми каменна браза. Нямам това. Имам кипка обаче. Да, second position. Гарнич. Тук стана малък филма. Ще ми извинявате за това. Те са хвърли модове. И това е важно. Да. Сочи се. Мисля да се направим и Ask.fm да задавате нашите въпроси там. Страница във Facebook също. Ще има, но всичко това разбира се по сесия. Няма да бързаме много. За сега ще сме обикновен геймплей отбор, който ще качва за... главно като хоби, за развлечение, не за друго. Храна трябва да намерим от някъде. Аз имам Колко имаш? 7 кокошки, 3 ябълки, 2 хляба. Намери толкова са. Аз ще се бъра малко дърво. Там в една дупка за сега да живеем. Да, дупка. Деца ти. Добре. Защото ме мързи да се правим къщи. Тогава ще пооформя малко тук. Тук имаше слаб фреймрейт, но... знам, конфигурацията ми е много силна. Да, можете да чуете само музика, но... това да не ви бъркам. Но ако кажете следващия епизод, ще я сключа. Няма никакъв проблем. И да. Имаш някаква хранотия. Само една ябълка. Която е за момента. Фак, вече ще ти забравя.
беше тук. От тъфа какво направя? Така. Може искате да прокопаем прямо нататък нещо като стаечка. Да, ще правя. Да, в момента справя нашата първоначална... Фак, какво направя? Първата наша къща. Смятам да живеем за сега в дупка, защото няма смисъл да почнем още от началото да справим къща. Просто според мен това е безсмислено. Нещо друго, около два... За сега сме двама човека в отбора. Ако искате лична информация за мен и за другия член, ще... Зависи, ако реши ще я предоставя, ако не, няма, нали? И за други поредици, не знам, другия член може би ще почне поредица на League of Legends. Не знам. Каквото се реши, той не ми се несе. Мисля, ударя една кратка пауза, докато направим нашата къща, сложим честове и такива работи, защото скучно е да гледате как копаем все пак си правим къща. Така че до след малко. И здравейте отново. Завършваме се след много кратка пауза и тук да направим нещо като малка базичка, да закарва на река. Ето вътре легла всичко един чест, който има малко работа, храна и т.н. нататък. И да, в първата част на клипа малко фейлнахме, защото не казах на другия член на отбора ни да се представи и сега може да го направим. И здравейте от мен. Може да не се чувам много добре. Чува се, няма да се притесня. И да, това беше другия член на отбора. Ако иска да каже нещо, да казва. Няма бърта. Великото им представяне. Нищо. Малко ще се посмеят хората, не че на мен няма да се посмеят, ама... Какво ще има хора? И ето, че намираме първата изоставена мина. Ато и то... И аз предлагам да не я експлорваме все още. Добре, върнем се на такова. Да купаем ресурсите, пък... После... Има После да я някакви седем. копчета в сървъра, от които се възползваме. Да. И това са команди като Set Home. Ако кажете да не се възползваме, защото знам, че някои могат веднага да... Ако има хора още да не гледат, защото все пак това е нов отбор и не очаквам да има много гледания. И ако искате, нали, да спрем на ползване тези команди, ако според вас са някакъв вид чит, някакъв вид, нали, чит, няма проблем, ще ги спрем за мен, няма никакъв проблем. Според мен е интересно и без тези команди, но все пак. Все пак за малка помощ. Сървърът си е сървър, Да. модулът с модул. И той си има своите предимства пред синглплеера. Да. Смятам този първи клип да не е много дълъг, защото не знам, просто така и мисля във втория клип, ако нали, намерим два материали и да изследваме и изостаналата мина, която все още не знам къде се намира, но... Ела, ще я покажа. Чакай на малко рано. Къде ти? Но тя точно тук до тебе, бе. Как не си я видял? Аз съм слепец, бе. Не знаеш. Как ливница. Сега не да разказвам. И те не къде си? Омага! Аз съм много слаб, брат. Май Рафин даже. Да, и ето че виждате, останата мина и този прекрасен крипър. Ето. Остана мина, както виждате там величината, още един крипър и равин. И там се... да, крипър. Чудесна находка. Да, като за първи епизод. Идеално. Добре, следващия епизод може да експорнем равина. Част от пещерата. И аз това казах.
Нищо. Нищо. Пак се повторя. Повторението майка на знанието, тече. Да. Добре, стисил съм и те части с смукани поговорки. Да, не знам колко дълъг стана този път, но изпирам скоро да омага. Не мисля скоро да го спирам. Ще да. Къде сме следвали? Май горе навсякъде седахме. Аз вървя надолу. Да, аз съм. Дай мъка. Това, което не съм изследвал, намерих много неща. Тук има голд. За сега само светя. О, скелет. Има голд, айран кирк имаш. Не, мене не. Добре. После. А тук има скелет, брато, изостаната ми точно чай до мен. Ти с останата ми нали влезе? Не, аз съм къде долу де беше осветял. Чай да погледам, да не има нещо. Този бар надолу. И да. И сега няма да изследваме. И в другия епизод мисля да изследваме абсолютно цялата изоставена мина, с което да. Това ще е дълъг епизод и мисля още малко да изследваме тук, да обера този лапис лазули и да се върна в къщата, да тура нещата да се текат и това не е за първи епизод, все пак всеки първи епизод според мен трябва да е кратчък, да не е много като едно ревю представяне на нещата, така че втори, трети епизод да. Само видя тук какво да има нещо интересно. Да, има малко кол. Нагоре е изостаната мина. Ще обря този кол и... Ако имате идеи за някакви други поредици, Да, изразявайте смисъл, аз ще напиша в... или направя във втори епизод, ще кажа моята конфигурация, която... Да. Не е много заказане, но... Някакви игри като Euro Truck Simulator, на която... FIFA 13 със сигурност ще има менеджер мод, но... Всичко това ще е втората сигурна поредица на канала. Да. И ще използвам едно предимство на... Да, аз май сет на холма. ами казва, че ще го сетиш. Да, стана малък фил. Къде си, че стана фил, бе? Не съм сетнал. Да съм. Да, тук стана малък фил. И уважаеми зрители, сервера бъгна май. Да, бъгна зверски и... след... Да, е телепортнат съм. Фък. Да, виждате първия фил в играта. И... Виждате как моят другар трябва честна битка. И май му взех щака. Просто от моята неточност в сетването на Хома стана това. Надявам се, една като за първи епизод, нямаш как да няма фейлови. Можем да дадеш кола и арена. Да си арена да го питам. Колко арена имаш? Че не знам, това има. Аз май 11 има, Няма ли другия? у мен има 15. Аз имах 33, да не падна в палата. Сигурно. Да. GG като за първи епизод. Иначе имам 30 въглища. И въглищата сме са паднали. Да, като за първи епизод, това е, мисля да не покажам как се връщам до холма, защото се... Да, много мъчително за вас и надявам се този епизод да ви е харесал. Да, това ще е от мен. Ай, кажи едно чао на нашите зрители. И да, чао на нашите зрители. Да, пък става повторение и нищо. Да. И до следващия клип.